drag de... Различно му работи сега. На 3. Няма свирка, дай ти. На трета, не? Развърта се по-нагоре тя. Отначало половин кола го беше взел, после той тази е половин. На четвърта ли беше като спряхте? Слойка, четвърта. Не, на 140 бяхте вие, бе? Да, нямахте май 140. После канала да вляза един път при него ли? Няма да карай, човек. Нищо няма бърка. Где бе? Зад коли май да е, че камион или от мамо. Остана сега. Господ ти вземай. Друга страх на 120 быстро. Да работи. А? Работи. Работи. Ама не, аз наистина сега можа да разбера какво става. Като сме тръгнали. Аз сега бе умрят просто. Какъв стана резултата сега плюсата с победа на Алфата? А? 2 на 2. Цвайте ли? Добре вари големия шаран. 100 на горе. Ама ти сега последно такава гонка, да няма спираници, мираници, газ и това е. Смисъл нататъка ли? Не, и сега, и оня път ти кът го би и сега той кът да би. Е, ти са каква гонка за мен? Опъват се и сега колко дигна? 140 бъде. Им беше отзад и пак се настъпва. Няма какво да се спира, тръгнали сме, един път газ и това е. Да. Не, брат, на международно сам. Гонки е, човек, снимаме. Сокере се, брат! Господин архитект, като построите, моля да се обадете. Добре. Айде!